Amen. Aleluia. Ако влизате в интернет, там ще видите много неща. Пишете чудесата на Бога, пишете чудесата на Бога, апостол Марселайков и ще видите в Ямбол мъкнете на жена с един стол. Не е ходила, не е стяла на краката си. И Господи изправи. И тя и други чудеса за мен. В скутърето близко Бог отвори сляпо момиче, което беше с две очи и беше Бог и цвели. Много други чудеса. Зато и четете чудесата на Бога, Бог позирай, че видите, Бог го прави. Бог го прави. Слушайте се обаждат по телефона. Бих се помолил на брата Сене. По телефона се моли за мене. Вика, кои си ви? Откъде си ви? Ние сме казвам Испания. Ние сме от Испания. Вика, цял ден казва, гледай ми това, което Бог прави, казва чрез тебе. Гледай много чудеса и за мене, които става. Бих се помолил. И аз казвам, слушай ръката си там, като го моли и започваме да се молим. Започваме да пророкуваме. И тя сега вярва, че и Сирена, и лекар ви казват, съмнява, че най-лошо болест. Когато лекар ви казват, като хората казват най-лошо, Бог казва най-глупото. Пророкувай, кажи, че аз съм ви Сирен! Аз съм ви Сирен! И как ви казват, получава качеството, защото това е де-факто. Ние ще молим за неща, които не виждаме. Много пъти ни казваме. Аз не знам какво ще стане с мен. Аз го казвам. Въпреки, че как го кажем. Но обаче ни казвам, аз не знам какво ще стане с мен. Аз не знам какво ще стане с моето семейство. Аз не знам какво ще стане с моята работа. Аз не знам какво ще стане с моя бизнес. Не това го казваме. Не това го казваме. Вие го казваме. Знаете, че Бог казва, не ме интересува, щом ти не знаеш какво ще стане. Бог казва, не ме интересува твоята молитва.
не знам. Вау! Бог ще ти каже, аз не знам. Ами кой друг ще ви каже, че знае? Кой друг ще каже, че знае? О, може ли днеска сме на един малък ремонт, като че ме рекордира. Сега като да стане ремонт в нас, че не се научим вместо да казали, ами аз не знам какво ще стане с мене сега, какво ще стане. Бог иска да промени нещо в нашия къл, в нашите емоции, в нашата вяра, в нашето сърце. Бог иска да направи на реформация. Амен! И ни казва, Господ казва, няма да дойде и да го направи. Тук ли сме? Господ няма да дойде да го направи. Вау! Петър и Йоан, къде бяха тези братя? Си бяха пред красивата вода, ако наричаш това вода. Казва вода, реши красивата вода, в така. И тези двама, Петър и Йоан, чули в храна, побягвали, това не славили го, обаче там не носи тяло един човек, който ползва пари. И сега има такива, има изпали в кръстени, там има Анталия, така да, на всякъде има. Просим. И той ползва. Обаче, той не се е преструвал. Нашите българи в чужбина се преструват. Взимат много пари, печелят много пари, не ме интересува, Бог ни разуми. Обаче за този човек, той е бил действително не е първатик, по рождение бил първатик и се нуждаел от тези пари. И се нужди да дава странни хора, Петър и Йоан. Има една чудесна песен. Вам корите ли това през приятелите? Петър и Йоан. Да ме учи. Ами сега изпием, нека знаем. Погледна ли ги? Може би... Той каза, ние излишаме си хора. Сигурни са американци. Сигурни са богати. Ще има от тях нещо хубаво. Ще има. И той, колко и Петър и Йоан се приближаваше. И той колко да беше вкус, сигурно мърдал, някак си мърдал и посяга такъв правил. И Петър и Йоан се стана пред него и каза, о, човече, това, което ти очакваш от нас. Ние го нямаме. Ние го нямаме. Но това, което имаме, и това, което можем да ти го дадем, това ти давам. ние имаме Исуса от Назарет и в името на Исуса стани и води. Амин! И така ми казва напред. Обърнете внимание. Петър и Йоан, не го хванаха за един от тялата ръка, друг от тялата, от тялата и го казват, айде сега стани. Не! В името на Исус. Само казват, в името на Исуса Назарет. Стани. Стани. И ходи. Господ ни го направи. Бог го направи. Чрез своята си. Чрез своята си. Виж, тя пророкува и казаха, в името на Исуса. Назарет, стани. Той като сила. Изкочи. Ще го стигне до него. Чакай, там ще го право нещо. Давай. Благодаря ти. Това между другото има това търпение. Ние казваме, Господ, ти знаеш. Да, Господ знае какво ще стане. Но Господ няма да дойде. Тя го направи. Ти ще го направиш. Лично ти ще го направиш. Ти ще пророкуваш и ще видиш Божията слава. Божията слава. Днес Божията слава е тук. И Божията слава да остане тук. И Божията слава да се грижи с вас на всяко място. И където да ходите. И каквато крачка да направите. Нека ваши крачки да бъдат помазани и да превземате това, което Бог е казал да ви го даде. Амен! Защото отиваме в книгата на Езекъл 37 глава, там да видим една чудесна, хубава история. И как тази история днес ще насърчи и днес
вмеща това слово, че напомни и ще говори добри неща. Там ми се говори нещо чудесно. Господ изведи пророка в едно сухо поле. Господ изведи и казва, пророка Езекил, сред едно голямо сухо поле с сухи кости. С сухи кости. На времето, когато се сражават се били, оставят се кости, трупове, както на Мандрабайър, както в касапницата. Събират ги в един големи камиони и ги хвърлят някъде. Сега вече имате представа да ви за какво става въпрос? Така са били хората. На това поле само сухи кости, черепи, крака, ръце, кръвначето, тазови, капачки, не знам какво, що още всичко види. Трупове по трупове. И Бог казва, Езекил, ела при мен. Виждаш ли всичко това? Да, Господи, виждам. Могат ли тези кости? Живее. Може. Ти знаеш, Господи! Аз знам, а те питам. Аз знам, а те питам. Тези кости ще оживеят ли? Господи, сега. Аз ако погледна някой човек, нещо, викам, ако се помоля, той ще бъде цар. Някой каже, бъде го българка за църква, ако се помоля, ще бъде цар. Ама кости от ръце, крака, глави. И то сухи. Само сухи кости. И аз да застана се пред тях и да им кажа, дали ще набера кураж. Една, чакайте сега. Бог е благодарен. Нека кажа, моми! Бог е благодарен. Чакайте се, той да кора с Бога. Бог е благодарен. Малко му го той взема кораж. Уай! И сега и при мен да бъде Бог, и при теб да бъде Бог, да има малко кораж как? Ама кой е потребал? Халелуя! Амин! Амин! Да! И тогава пророкът вижда тези кости. И Бог му каза сега, какво ще бъде? Говорим за едно пророческо изкушение, говорим за едно пророческо слово, скъпи бъдности. Вижте, тази сутринта старайте като вашия паспорт да проповядва толкова простичко, толкова ясно, за да можем да разберем. Господ казва пророката, могат ли дошовете тези кости да станат отново живи хора? И той каза, о, Господи, аз не знам. Пророкът каза, отговорил, Господи, ти знаеш какво може да стане. Да, Господ каза, ти ще кажеш. Но преди да направим, аз бих дал думата на пастор Шайх, като секундарен отговорник. Нещо, както той Иван, който Бог е заложил в сърцето да каже пред своите работници. Искам днес само да ви кажа, че от днес нататък вие поемате една отговорност. Отговорност пред Бога и пред тези хора. Че ще водите стадото. И не само, че ще го водите, но Павел казва, трябва да има колко. Защото Сатана не спи. Сатана ще прескача оградата. Ще хвени през прозореца и с цел да разкъсва стадото. А когато преизвитера има око да различава вълка от тайнето, той трябва да предприеме мерки. И вие сте хората, които трябва да защитавате стадото. Борейки се за стадото, защитавайки стадото, вие защитавате себе си, вие защитавате делото на Бога. И едните, идейки горе на небето, да бъдете посрещнати като светии на Господа.
има един Бог, който ще бъде с нас. Будете, виждате вас, ако вие носите Словото на Господа. Будейки, виждайки вас, ще отихнат. Ще се смирят. Затова пазете стадото. Един ден Бог ще ви търси отговорност. И ако вие пазите стадото и го защитавате, Господ винаги ще ви бъде предна, задна и срещна страна. Аз ви благославям да бъдете Христови войници, да не се съобразявате с времената, а да само да се съобразявате с Словото на Господа. А Словото е двустранен меч. Употребявайки Словото, едни ще паднат от лявата ти страна, други от дясната страна. Ти ще вървиш. Ти ще вървиш. Това благославяме името на Исус. Бъдете благословени. Господ Сашко ще да пита нещо, нека да сбие всички семейни. Бати са провели тук и са били тук. На някой. Най-личи на малко ли са им точно? Можете ли са съгласни? Добре ще да бъдат тук. Сега. Ние заставаме и под авторитета на Евангелския Християнин съюз, като служител на Християнин съюз, както пастора Сашо Чайка, да знаем всички и цялото Европа, и цяла България, и казва това е колко подар от фамилията Чайка, той става днес като един кредитен гарант. Този човек става за вас кредитен гарант. И аз като национален координатор на ромите и член на Върховния съвет представлявам пакета на Християнин съюз и на председателят ни Иван Плачев и на цялото ръководство. Ние имаме право, поради той е виновен, и аз съм Върховния съвет, така че имаме основание да помазваме Божи служители. Казвам го за това, че имам предвид дали аз искам отговор защо на някои ги няма тук. Може би имат някакви си причини да ги бъдат тук, но много е важно Божите служители да имат духовни, здрави жени. Много е важно. Това е насърчало. Жената представлява колчето. Вие тук се занимавате земеделие и знаете, че като засяваш един томат и то започне да ти нагоре, и то започне да дава плод, томата няма ли кол, то пада. Няма кол да го държи. Така че жената е ние, поне и всички партии, за да е благодарение на Бога, не да си кажа колко съм служител на Бога години, но вече не се малко, се много 35 години. Благодарение на Бога и на жена ми. Винаги вие ще срещате много трудности в църквите. Сега имате отдумане, да или не. Ние нямаме за цел с регионалният патер на Бадържи да привлечем повече църкви и църкви. Ние не скутие дenominaции. Защото видите кой каза, регионалният условия, че ви предприемате нещо много сериозно служение. Пасторската работа някой мисли, че е лесно. Напротив, от днес нататък ви ще бъдете по-тежко
времената, трудности, хората, които ще говорят проблеми, вие ще ги носи. Вие давате вашите проблеми, вашите нужди, започнете с техните нужди, с техните проблеми. Така че Бог да благослови семейката ви и вас да можете да устоявате на всяка напън, всяка трудност. Той повече знае за вас, зато и каза, той днес става един кръпик на вас, познава вашето положение, познава ваша работа, църквите ви. Но ако ще е Бог, ние ще обиколим един ден, ще видим кой къде какво е. Вярвам, че като регуларен отговорник, тук не пада жик, съответните документи ще ги предложиш, снимки до всеки това, за да могат да бъдат представени в канцеларията, да запознаме председателя, за да се издаде удостоверение. Да. Отговаряте? Обещава. Ти обещава. Да. Окей. Ние имаме това безусловие да ги ръкополагаме за този работници и то от дяконство в презбитерско служение. И пожелавам на тези мъже един ден да бъдат на високо ниво. Ой, страна
парадис, нали? Детски парадис. Казаха, че детето ще бъде неподвижно. Гръбначето не държи. Но Бог се прослави. Не само, че държи гръбначето, детето вече ходи и бяга. Халелуя. Няма да се притеснявам и няма да го държа така. Ще го държа така. Напукнат за тена. Напукнат за тена. Той няма да се скривиня да пази. Напрокуваме. И ще се молиме. Сутиковски. И шири. Се помогна. В името на Исуса. Се така да ти е правичко, спи и вярвам, че ще ще успее. И който да остана негова, и да гледа на Бога, и това ще направи голямо събиране. Аз съм ученица, съм ученица. Господ Leave me
Искам, Господи, да ме